Здравейте хора и добре дошли в моя чист нов канал. Аз съм Мартин Стоянов Цонев, на 17 години съм. Канала, както сте видели, се казва Март 360 и добре дошли в моето първо видео. Днес ще кажа какво правя през деня, ще ви обясня защо го правя и като цяло какво е ежедневието ми. Иначе в канала, в самия канал ще има много мои хобита, от време на време предизвикателства, много излизане и кой знае, може някой подкаст. Ще видим. Също и искам да предупредя, всичко, което знам, се базира на основни знания, личностни обосновки, наблюдения и умения. Така че не съм професионалист. Пишете в коментарите, ако има нещо, ще се радвам да се коригирам вместо вас. Ще се радвам, ако подкрепите, ако ударите по един лайк, ако ви хареса това видео, когато свърши, ако се абонирате с камбанка. Нека да се върнем на деня. Преди малко бягах. Тя се върнах, вземах една закуска на брат ми. Аз мисля да си направя зърна или филия. Филийка един сандвич. Ако не стане, няма ям. На брат ми вземах процоне. А сега аз ще направя, всъщност не, ще направя какао и филия. Ще направя какао и филия. Първо, ако я попита, да, на 17 години съм и още пия горещо какао. Просто кафето не ми харесва, да съм поне айсата от хейсбургер. Пък морени хейсбургер нямаме. Запоеме. Не трябва. Сега ще направя един специален сандвич. Какво ще трябва за този сандвич? Първо и най-важно. Пит, тортила. Или киселия, както вие наричате. Второ, естествено сам нещо местно, кашкавал и някакъв сос. Това ще избор. Аз лично избирам винаги да е кетчуп, майонеза, класика, ако имам чеснок сос, общо зависи на какво имам. Даже в мен ще го пробваме с този сладко кисел сос от Lidl. Започваме. Аз да имам нарязан салам. По принцип този сандвич, както аз го наричам, е стрич. Това означава, че може да слагате грамаж, понеже в питка не е в хляб, като тея. Може да слагате колко продукти искате, колко сте гладни. Сега по принцип ще ви покажа аз кога съм гладен. Значи слагаме 6 парчета на салам, нарязан кашкавал. Да, имам готов салам нарязан. Сега го режете на тънко, на филийки, така да се каже. Може и на дебело, ако искате да се разтече отстрани, ако обичате повече кашкавал. Както казах, рецептът е стречи, това означава, че слагате вътре колкото си искате и каквото си искате. Сега показвам моя начин. Режем на око, ще кажа 100 грама кашкавал, нареждаме ги и сега е време за соси. Слагаме сладко киселия сос. В принцип може да сложите и топено сирене, аз мислех да сложа, само че е свършил. Мятам сладко киселия сос, мятам малко кетчуп. Ако искате може да сложите зелен. Даже аз мисля да се сложа. Сега не знам, може... Не, лук няма сега. Ще го разваля на нещо. И най-накрая малко майонез. Нямаме майонез. Не знам какво има в соса на ходилник. Без майонез го правим. Сега, тази стъпка е много важна, това е най-важната ви стъпка, сгъване. Сега, гледате да не се скъса, защото става много аноинг. Хващате единия край, загъвате го навътре, хващате другия, загъвате и него. После страни ще ги обръщате напред и ги затваряте. Трябва да се получи като джоб, ето така. Това ви е сандвича. Като може да го ядете така. Само че е много по-вкусен, ако сметите на тостер. Базо Марти забравя да си включи тостера. Да, тъпсам. Оставяме го. И ще изчакаме тостера да се загрее. До тогава е време за един хубав горещ шоколад. Нашия сандвич е почти готов. Само остава да го обърнем. Как пари! Всъщност как гледаме е изцяло готов, така че направо вадим една чинийка и го мятаме вътре. Красота. Връщаме се на работното място и нека започнем с напитки. Така, започваме с шоколада, като брат ми сложим 3 лъжици какао, 4 за щастие. И млякото гледаме да е до половината. Естествено бъркаме след това. Ако се чудите защо малко имаш такъв рохкът, не е заради едитинга. Моят едитор е най-велики на света, много го обичам. Това е най-добрият приятел. Причината е свършени мястото на телефона. Даже не се бъзикам. Буквално Angel свършени шибаното място на телефона и трябваше да го спирам, да сядам тук и да си играя половин час да го чистя. Така че да, половин час чистих телефон. След като му стане лошо, отиваме и го мятаме в микроволновата за 3 минути, да може хубаво да се стопи. Сега, за мен, понеже аз го обичам много по-сладко. Обичам, аз много сладко и много обичам да е по-сладко. Това просто вземаме и сипвам много колкото сипя. Това мисля, че ще стигне. Пак
сипваме, този път догоре, бъркаме докато не му стане лошо. По-точно докато другото не стане, защото това е по-тежко. Та докато бъркаме, нека си поговорим. За хобитата ми обичам да въртя ножове, да правя напитки, както се е видяло. Шейкове също. Под напитки имаме предвид главно шейкове. Тук там е някое какао и кафе. Също и обичам много да играя игри, така че ако искате и понякога гейминг, пишете в коментарите. Излизам много навън с приятели, както ви казах, с аз ги наричам лудниците ми, едитора Преслав и човек снимащото тело. Аз няма къде да седна си ям калцонето. Да, няма. И може да пуснеш телевизор и цялата така. Бойната. Карай ми се от кадъра веднага, хей! Ай си! Бяга от... Тия Назар, бе! Ей, сега ще ги набра в задника. Сега! Нищо не сте видели. Тя си трака, ела се вземи по тези какао. Така, какаото му е готово на оня, който в момента трака и пречи. Само че по мен ще прости, се оставя тайка и ще трябва да я разбъркнем пак. Петре, стига моля те сега. Пречиш на кадъра. Пречиш? Нали ще да ще така винаги? Не е вярно. Пиенето не е за там. Значи става от такова като цънка дом без да му дойде донеси ми храната от тата, какво ще е най-големия сос без чиния, лад да я видим. Просто един подложка. Затова да направим подложка си да чакаш. О, паре, внимай и го вземе. Ко? Колко за... Кому гледаш като изтребител, лайно? Лапешка морал. Сега да бъдем къде съм за тебе в видеото. Браво на тебе. Ще карам. Ще карам много тежко, ще карам. Млъква и отива нататък, като ще ми проваляш клипа. Goddammit. Време е за тестинг и така трябва да ви изглежда. Хубав, стигат. Това е с сега колко ми седи. Нормално един сандвич ще наяждам, ако нали от целите грамажа колко ви седи. Даже понякога е оставал при мен. Ама нека ви. Леката вичелина, кетчупа се върза перфектно. Сладко-лютия сос и става перфектно кашкавал, се е разтекал навсякъде. Това общо взето 10-10, много добре този път го направи. И какаото ни е готово. Да. Малък брат, казва се Петър, ще го чухте, сигурно ще го видите. За 6 години по-малко от мене, направо ми късам нервите някой път, друг път късам нервите на приятелите ми. Да, имам куче, ето го. Така се покажи в кадъра. Аз се рони той човек шансер, по-скоро зверг шансер, защото се поводява. Как се прави такъв сандвич? В смисъл, Петре, това е много салам. Прекалено много салам. Моя салам няма да стигне за там. Никой не ще е чул, никой не ще е видял. Значи хора, това беше за сега. Като малко ще отидем, ще изкъпя, ще ви покажа ръцята ми в банята. После имам да сгъвам дрехи и ще чуем и от Бургас. Ако намеря място без хора, защото все още ми е адски кринж да снимам тези видеа. Все пак сме в началото. Това е първото видео, тъй ще се оправим. Така че ако ви е харесало до тук, знам, че го казах, само че харесайте клипа, ударете една балканка. Добре, ударете една балканка. И метнете в Дион 2. Така че, да видим след закуската. Какво става хора? Както казах, че ще се обадя първо от банята, после от Бургаста. Сега ще покажа рутината си. Като цяло сутринта, вие вече я бяхте до сега, само че сега видите на чистенето и там хигиената. Първо нали се къпем, яко, после сушим косата. Както и да е, почваме с зъбите, ползваме нормална четка, пастата не е някаква специална. Къпането също става със студена вода, абсолютно винаги. Няма значение зима ли или лято. В момента, който изпълваме една специална паста, да е братния полза. Само че аз се изпълвам за езика. Това оставям на езика, понеже на езика имам, както съм чувал, там са всичките рецептори и понеже повече пъти той е причината за гаден дъх. Затова само миенето на зъби няма помощ. Затова, когато е сутрин, аз си четкам език за хубав дъх. Да, много е гадно. Особено с паста като е. Сега слагам тази диадема. Първо ще ме напея раз малко, за да може да си измием лицето с спун. Това го правя всяка сутрин. Също и в принцип вземам едни хапчета за лице, за пъпки, за акне, както се нарича на английски. Той да български може така да се нарича, не знам. Което нали помага. Аз много помагам, само че 2 дни забравям да ги вземам. 50 лайка и ще ви кажа крънче. Сапунът този път не е специален, ако не се лъже от Гърция, от маслинов сапун. Ако не се лъже е такъв. Много е добър за кожа и за ръце и за такива работи.
И се по-послахме. В принцип е майка ми, само че го ползваме долната снега. После естествено си чистим ушите и идва най-интересния част. Ческата. Каза този път мисля да не я връзвам, ми да я направя. Пък ако не стане ще я вържем на китайско кукче. Ей тук ще ви покажа в 75 стра. Сега косата изсушаваме с кърпа, лекичко и рошваме до време. Даваме на заре и разрошваме. Въртим главата, един път напред, не стане пак рошим. Идеята е да оставим рошава, защото когато ми е мокра косата, се къдря леко. Както може да видите, тук там е къдрва, тук там е просто нормална. Направих едно бързо впущане, за да ви покажа аутфита всъщност за днеска. Да избравя нещо по-класик, поне моя класик, в смисъл не е много класически. Шортите са, не знам как да ги покажа. Фристайл, нормален бял плотник и този път реших да сложа ръкавица за ефект, смисъл за категот. Просто обичам да имам някакъв такъв леер в дрехите, дали ще сложа някоя яке. Само че понеже е лято навънка е топло за яке, ще да сложим една ръкавица. Да, само една. Мене ма кефи, обувките ще са ето тези кетски. Брандови са, само че не са нито Nike, нито такова. Не ма кефат много такива известни брандове, пък нося каквото ми е удобно. И да, също и тренировката. Подивите част от трема с 3 пса и гърдите както може да се види. Are you sure about that? Какво става хора, обаждаме в море, както ви казах, че ще излънат. В момента съм се преоблякал, сложил съм нови панталони и ще излизаме с будницата. Нагласи камерата, аз ще съм модела пак. Докато се приготвят, аз ще гледам, защото преди мъч няма какво да се прави. И после ще ви звънна от снимките и от тренировки. Аре, ще видим. Какво става хора, включваме се след снимките. В момента отиваме да тренкаме. Ще ви покажа малко от тренировката, но преди това, тук ще ви се покажат там най-успешните снимки. Хора, знам, че поческате ми ужас, само че няма да време. Както виждате вече вечер, почти дена свърши, ще ви се обадя на тренировка. Да ви скипна ходенето. Здравейте хора, занят още след тренировката. Направихме още мегата брутални снимки, тук ще ви излязат. Днес беше много як ден. Надявам се на вас да ви е харесало. Утре няма да снимам влог, защото съм на работа и просто няма как. Ще ви се обадя може би след него или направо в петъка, когато излезе това видео, ще направя нов и ще очаквате друга следващия път. Така че ако ви е харесало това видео, ударете един лайк, метнете един абонат към банка, да не изпускате следващите видеа. Така че това беше моят канал, това беше първото ми видео, нататък ще става по-интересно, защото в момента още ми е кринж. И живи и здрави, аривидерчи!